Здравейте, как сте? Много смях. Не знам защо. И се надявам да сте ми мразили. Правя много влогчета, но спирам аз. Не знам. Това с клочовете реших да ги направя докато чакам. Също така се блокирах, където маникюра ми е изпаднал. Разделила съм ги, тези трите ще ги сложа в другият ми джоб, защото тези са цветни, но тези мога да пиша и ето ги скочвайте, тези са на трите отделни, а тези са на останалите. По принцип цвета на листчето е розов и няма да е точният цвят на химикалите, но какво да се направи? Ето тук прибирам цветните. Вече няма място. А тук останалите цари. Това е светло синьо, тъмно синьо и черно. Да! Сега събирам раницата, като проверявам от моите тефтерче програмата си. Разгръщаме, докато намерим програмата. И хап! Утре е вторник, нали? Да. Човек права, след това география. Защо за Бога? Защо? Не го причинявате. Зли същества, стари, зли същества. Тран. Така, направо ще вземам географията и човек и природа. Ето география, първа чака. Това е литература. Дай човек и природа. Ето. Ето го! Къде? Търа. И се развалих маникюр. Тъй, ще го правя. И падат неща. Тук сега е разхвърлена, защото има кабелчета, които трябва да се вземат на място. Но не се знаят мястото за жалост. Спъна се. Да, успях. Не искам да изпробвайте в училище. Ами, първи час понеделник история, първи час вторник човек проба. What the fuck? Така. О май гаш. Скъсам си тетрадката. Вече ми писна от всякакви тетрадки и глупости, защото не знам, аз добро момиченце съм, паза си работите, но аз май знам кой ще ми помогне. Не мога да се справя с това. Как се бучи? Знаеш кое? Ето го. Облеклото върши работа. Винаги. Мале, какво ще учим? Мале? Къде сме тук? Аз даже не знам къде сме. Къде имам честито? Не сме стигнали. Опа. Сили. Налягане. Така, наблизо сме, усещам го. Пределяне на плътност. Това е лабораторен блок. Сили. Ето го! В този. Мале.